Книгата е трета от поредицата «1001 светилища». Представянето й в Кюстендил беше в отдел изкуство на регионалната библиотека Емануил Поп Димитров, която организира инициативата този път съвместно с туристическо дружество Осогово. Освен библиотеката, организатор и съорганизатор този път са и нашите колеги от туристическо дружество Осогово. Радвам се, че лицата, които виждам срещу себе си, са изкушени от двете дейности, и от четенето, и от туризма. Това, разбира се, и едното и другото само са взаимоподпомагащи се дейности. Книгата представлява максимално детайлна картина на свещените места в българското землище. В настоящия том са включени свещените места в мистичната планина Странджа. Представени са 50 светилища с около 450 картографирани и документирани обекти от неолита до наши дни. Формално са туристически пътеводители, но на практика всъщност те показват свещените места в българското землище. Започнахме методично да събираме информацията преди 10 години, иначе Странджа ни е любима планина, от 90-те години обикаляме там. Но реално във формата на картография на свещените места, които са свързани и с концепцията за лейлините, енергийните точки, това може да се види в някакъв момент, когато се оформи картата. След дълги години обходи, издирване, заснемане, маркиране, събиране и преработване на информация, пътеводният труд на Димитър Тонин за Странджа вече среща своите първи читатели и любители на мистичната планина и в Кюстендил. Пътеводителят мистичната Странджа включва над 450 обекта, за които авторът разказва с любов на 612 страници.